Здравейте, първо за този път, който вървиш вече толкова време. Аз не се знаем от много години. И тя е един невероятен спонтанен творец. Тия, дето много дързаят, много работят, много учат, но разбрава една простичка истина, че да се роди всичко това, трябва да му дадеш възможност да излезе чрез твоята призма. Всеки от нас е уникален във възприятието на информация за света, в който живеем. Танчето възприема свещената геометрия в много пряк и много шарен вид, както виждате. Тук са и старите хексагонални системи, новите 8-гонални системи, 16 лъчевия ритъм, в който е живяла планетата дълги години преди потопа на Ной. И всичко това е частици от един огромен пъзъл, който се нарича информационно поле, ноосфера, както ще да го наречете. Нашия свят е така устроен, че този огромен информационен поток, който идва от пулсарите от Вселената, стига до нашия свят. За да се пресътвори в нашия свят, някой трябва да възприеме тези сигнали, да ги свали тук долу и да ги даде във вид, който да ползва хората. Именно това прави танчето. Тя дава невероятна симетрия, хармония, нещо, от което много има нужда в забързаното ни ежедневие. Всеки човек има чистота и тон. Ние звучиме, когато се родиме, много правилно. Още с първия рев показваме какъв ще тембър на нашия глас. Даваме ясна заявка, че сме дошли тук, за да сътвориме нещо. И страшно много хора в момента, поради хаоса в ефира, поради множеството вредни излъчвания, звучат фалшиво, загубиха чистота, загубиха тон. Гласовете изчезват масово на хората. И когато ти имаш такъв хармонизатор, да го наречеме, имаш такава ценна, как да го накажа, не е просто произведение на изкуството. Това е ключ, това е портал, това е ценност, това е настройка, това е хармония. Разбирате ли, всичко можеш да получиш и да се пренастроиш, да си върнеш правилното звучене, да вдигнеш тембър. Има множество мантри, техники, практики, настройваш чакри, мантрираш, когато почне да звучи чисто гласа и излиза мантрата с трепет от тебе, ти вече си постигнал настройката, финната. Ако има акордьори на човешката душа, тези, които хващат и настройват финните ключета с тънките струнички на душата да звучат чисто, това е танчето. Е прекрасен акордьор на пространството, на хората, защото имате преди, че една така картина има холограмно излучване в много голям обхват от мястото, в което се намира. И дори това местенце, тук в София, излъчва и хармонизира целият град, трябва да знаете. Тая пулсация се вижда отдалече. Аз оставих колата доста далече, като погледнах, дойдох тук без да търся номера и истории, защото видях, че свети тук, разбирате. И то не е илюзия, това е част от нашия свят. Ние сме същества от светлина. И много важно е да може да имаме начини да поддържаме нашата светимост на едно добро ниво. Защото угаснем ли, учител, какво различаваш хората от демоните? Как по какво? Демона не свети. Той е черен. Погледни, ето и живите същества, те светят всички. Благодарение на хора като танчето имаме много светлина, имаме хармония, имаме радост, любов. В нашето съвремие тя позна Мирел Рая, един невероятен творец, певец, човек, който говори ангелски език, един от най-древните познати и на Земята, и учи от Плеяди ангелски език. И тя дълго време се чудеше какво е значението на всичко това, защо се дава на хората през една, през друга, през трета призма в такъв вид знанието. И сега казах на Мирела, слушай какво, за да има творчество, творци, ние трябва
трябва да сме сътворци на големия Творец. Всеки ден, всеки час, всяка минутка. Мирела приемаше едни послания много интересни от наблюдателите, да го кажем, тези цивилизации, които са в помощ на човешката цивилизация. Пляди, Орион, множество са те. И в едно от посланията си питахме, какво става 22 година, на къде върви този свят. Посипват ни като хлебарки с колина, кемтрейлс, не знам си какво, всякакви истории. Каквато и медия да отвориш, страх, мрак, безлюбие. Това се внушава, това се излъчва нон-стоп. Като чистота, взех и заредих с тия три думички: страх, мрак, безлюбие, ни води. Но в посланието, което Мирелка тогава свали, аз си казах, за мен е посланията на български, да се разбереме, никакви ангелски езици и други такива. И в моята книга за водата има от нея две послания на български. И там беше казано, ако не загубите радостта в сърцата си, ако сте в светлината,